По-добре да тръгвам. Не, не, не. Остани. Така ще разбереш какъв е синът ми. По-добре е да се видим в училище, нали? Не. Едо, моля те, почакай. Слушай, татко, той няма нищо общо с това. Остави го да върви. Едо ти е приятел и искам да научи. Ако той мисли, че нямам мотив да ти се ядосвам, добре. Какво ще правим? Изчезвай. Остани. Изчезвай. Остани. Добре. Твоят приятел, музикантът, се появи изненадващо в звукозаписната компания, която ми предложи място на директор, за да ме задължи да помогна на SMS. И го направи така добре, че почти уби генералния директор. И сега нито работа, нито група, нито нищо. Мисля, че не го е направил нарочно. Нормално ли ти се струва? Не казах това. Да, малко прекалих, но не знаеш, че страда от клаустрофобия. Какво да правя с теб? Прати ме на каторга. Да, много смешно. Е, трябва да отида в болницата, за да видя твоята жертва. Ти се моли припадъкът му да е предизвикал амнезия. И не се хилете. Това е сериозно. Братле, мисля, че прекалих малко. Как малко? Малко? Отнес ще започна да се качвам по стълбите. Ти си луд.